Общинската фирма по чистотата в Търговище да стане предприятие. Предложението на администрацията бе обявено днес на специална пресконференция от кмета доктор Дарин Димитров. Според него само по този начин няма да се допусне криза с сметосъбирането и чистотата на населените места. Припомняме, че вчера на заседание на Общинския съвет бе решено общинската фирма да продължи да поддържа чистотата и след срока на договора на обществената поръчка за дейността заради обжалване на процедурата пред Комисията за защита на конкуренцията. Именно за да не се допуска подобна ситуация за в бъдеще, от общинската администрация предлагат фирмата да се преобразува в предприятие. Посъветвахме се с много колеги от други общини, посъветвахме се с Агенция за обществени поръчки, с специалисти и съвета на всичките беше да се направим от фирма БКС, от общинско предприятие. И затова ние така взехме решение за преобразуване на фирма БКС в общинско предприятие. Когато е общинско предприятие, възлагането на почистването на смета, на грижата за сметището, на снегопочистването ще става без обществена поръчка, чрез директно възлагане. Това ще бъде много по-лесно за общината и няма всяка година да се прави обществена поръчка, която отнема много енергия на служителите в общината. И когато имаме възможност да не я правим, и ние сами сме си оператори на всичко това, защо трябва да се вкараме в едни филми, които утежняват цялата тая ситуация, а всичко това с обществените поръчки струва и допълнителни средства на общината, вие знаете. Да не е така, това е обществена поръчка за няколко милиона лева. Мотивите за създаване на това ново общинско предприятие са свързани с трайно решаване на проблема за чистотата и поддържането на обществените пространства на територията на общината, ефективно използване на публичния финансов ресурс за извършване на дейности по събиране и извозване на отпадъците, ремонтни дейности на обекти, общинска собственост, зимно поддържане и други. Както знаете, всъщност самото преобразуване, всъщност цялата дейност на фирмата ще премине в новото общинско предприятие БКС Търговище. Въпреки евентуални санкции от общината са категорични, че преобразуването трябва да се случи заради риска от зарази, ако не се събират отпадъците. Липсата на оператор пък може да доведе до екологична катастрофа, ако не се обработват биогазовете на сметището. Санкции сигурно ще има за общината. Решението е продиктувано основно и единствено от риска за живота и здравето на хората. Основно нашите притеснения бяха за събирането и за поддръжката на регионалното депо. Събирането на отпадъците, дори един ден да го се пропусне, е проблем. Предложението за преобразуването на фирмата по сметосъбиране в предприятие ще бъде внесено на извънредна сесия на Общинския съвет на 20 септември.